Човек е сам във Вселената, неосъществен напълно и търсещ своята пълноценна половина до момента, в който я срещне, открие и приеме. Вземате ли за своя съпруга Радостина Агоп Зилян? Да! Да! Представям ви семейство Матейски. Отжени църква Божия в Сурова култа. Обичайте се безгранично. Светът е за двама. Здраве! No limits, no ceiling.